Здравейте на всички! Ние благодарим на Бог, имаме добро време. Днес сме събрани в връх Бакаджик в Ямбол, една хубава местност и искаме, понеже сме вярващи хора, понеже сме последователи на Христос, искаме днес отново благовестието да достигне до хора и затова се включваме на живо. Искаме да ви кажем, че Бог ви обича. Бог ви обича и Той даде Исус за нас на кръста. И днес тази благодат, тази незаслужена милост, тя е активна за всеки, който приеме името Исус. Не се заблуждавайте, не се лутайте, защото всички бедствия, всички неща, които се случват, те ни показват, че Исус идва скоро. И Божието Слово ни казва, че всеки, който приеме името на Исус, той ще бъде спасен. Както каза нашия скъп брат Николай Дякон в църква Сион, град Ямбол, времето е кратко, царството е близо, а изборът е ваш. Вие ще изберете къде ще да прекарате остатъка от вашия живот, след като отминете от този свят. Понеже за каква полза за човека, ако спечели целия свят, а изгуби душата си, ако пребивава остатъка от вечността в вечни мъки. Затова бъдете разумни, потърсете Бога, за да се спасите вие и вашия дом. Бъдете благословени. Тази обеден час аз ви благославям в името на Исус Христос. Бъдете благословени, обичайте се един на друг, защото любовта е от Бога. И сам Бог е любов. И когато ние обичаме, ние приличаме на Бог. Бог да ви благослови.